Няколко млади хора се обединяват в фондация с основна мисия да съхраняват и популяризират българският фолклор и народното творчество. Фондация Българин развива благотворителна и обществена дейност в подкрепа на нематериалното културно-историческо наследство на България. Нашата фондация подкрепя фолклорните училища, читалища, детски градини, както и музеи. И ние работим активно в съхраняването и запазването на традиционните български ценности. През последните години наблюдаваме много активно как нацията ни се обезлюдява. Младите хора бягат в чужбина. В момента, в който завършат и се евакуират от България, и се опитваме по всякакъв възможен начин да докоснем именно младите хора с български традиции, с българския фолклор. Това издание на нашата изложба се казва «Не оставяй родината». Даже мога да написам «Не оставяй родината за чужди ширини, не оставяй носията само за сърцето си». Нашата идея е колкото се може повече млади хора да усетят нуждата от това да запазваме традициите си, да стоим там, където са корените ни, защото това е място, България е място, където българите биха могли да бъдат наистина в пълния си потенциал, да могат да са активни и да могат да развиват себе си възможно най-активно. Екипът на фондацията стана част от 8-я национален агросеминар на зърнопроизводителите в Пловдив. Това е нашата втора благотворителна изложба «Носия до сърцето», която цели чрез закупването на картини и средствата, които се реализират от продажбите им, ние подпомагаме фолклорните училища в България с закупването на народни носи и фолклорни инструменти, тъй като държавата няма достатъчно финансиране за училищата, те покриват елементарни нужди и не стигат до тази така важна за тях част от всъщност това, което го правят. Това е много важно за тях, тъй като това представя нас, представя нашето общество като запазването на фолклор по всякакъв начин. Ние сме тук, за да популяризираме дейността на фондацията, да запознаем земеделците, зърнопроизводителите с каузите, зад които заставаме. Считаме, че браншът като цяло много живо се вълнува и се интересува от традициите, от обичаите, и считаме именно браншът много близък до дейността ни. Затова сме тук, да намерим съмишленици и подкрепа. На вниманието на зърнопроизводители от страната бяха показани картини на талантливи художници. Стопаните традиционно показаха интерес към творбите. Посланието ми, бихме искали колкото се може повече родителите, младите родители да възпитават децата си в традиционните български ценности, да ги учат на обичаите, да ги срещат с бабите и с дядовците си, които да им говорят за всички ценности, които днес някак си малко са позабравени. Сред другите цели на фондацията е създаване на национален дигитален архив за автентичен и обработен български фолклор, в съдържанието на който влизат въздушни 360 фото и видео, аудио, видеозаписи, фотографии на традиции, обичаи, песни и танци от цяла България и българските общности в чужбина. Подкрепят училища за изкуства с разширено изучаване на български фолклор. Създават национален дигитален каталог на фолклорните училища в България, представящ училищни програми, материални бази, преподаватели и успешно реализирани възпитаници. А с предната кампания бяха реализирани 7000 лева от картини, като помогнахме 6 училища, сред които са това в Широка Лъка, в Котел, в Пловдив. Имена вече започнах да въркам, защото те станаха много, тъй като комуникацията, която водим постоянно с всички училища, те заявяват своите нужди. Подпомогнахме и националния етнографски музей в София с тяхната кампания за нов културен център за развитие. Подпомогнахме два конкурса фолклорни, едното от Пловдив,
И постоянно се случват някакви неща около нас. Се надяваме това да продължава. Доброволците подпомагат творческото развитие на талантливи деца и професионалното обучение на възпитаници на фолклорни училища и университети. Сред другите цели са организиране на фолклорни концерти и събития, като инициатива за подпомагане, съхраняване и популяризиране на българските традиции и занаяти. Всъщност ние ставаме дърво без корен, а корена е най-важното. Няма по-важно от корена. Аз мисля, че трябва да го приемем като наш дълг, обществен дълг, да възпитаваме в децата си, да подпомагаме образователната структура като такава. Просто мисля, че това трябва да вземем, защото губим себе си. Всичко, което ни заобикаля вече е съвсем американизирано и всякакви други. Празнуваме техните празници, даже това е, значи, просто не мога да... Развълнувам се, когато говоря с такива неща. Вместо да си поразнуваме, имаме си сурва, което няма нищо общо с техните Хелоуин. Нямам нищо против това, но съм на мнение, че първо трябва да сложим нас на първо място, след което да ценим и чуждата култура. Училищата в страната заявяват пред фондацията от какво имат най-голяма нужда. Носи, инструменти или друго. 20 носи от Шопско, които включват това, това и това. При което намираме хора, които ги изработят най-добрата оферта с качество. Ние търсим възможно най-близко до автентичното, защото те трябва да знаят защо го правят. Децата трябва да виждат, че усилието им би било възнаградено с това да се облекат с тяхната, с носията, с гордост и да изпълнят това, което имат, било то народен танц, било то народна песен. Защото те се представят в изключително, не само в България, те се представят и в чужбина. А това е дрехата, с която е визуален израз на душевното им състояние. Когато един човек облече носия, просто няма... но наистина е друго. Ирина е решила да се включи в кампанията без никакво колебание и не крие, че е закърмена с любовта към фолклора. Изложбата «Носия до сърцето» е обиколила много градове, включително етнографските музеи в София и Пловдив. Планираме следващата «Носия до сърцето». Това е една кампания, която не свършва. Няма как да свършите, като децата са много, носиите се износват. Най-често износването е ризата, те я носят ежедневно. Те излизат по маратонки. Това е толкова нереално да го видиш детенството с потури и с маратонки. И ако може да има за всички сървули, и за всички да има ризи, и за всички да има пояси, ще бъдем много щастливи. Инструменти. Можем да дарим 2, 3, 5, колко каква сума съберем, но те имат постоянна нужда. То не е едно-две неща. Ако някой се интересува, може да погледне в нашите онлайн платформи. Може да се поинтересува, ние постоянно даваме публичност на това, което се случва. Оповестяваме от какво имат нужда конкретно. Последно нещо, което направихме, имаш една детска градина, която свърза с нас, за един акордеон, и ние в рамките на една седмица просто казахме: хора, трябва ни акордеон, и се намериха. Да, акордеон, веднага намерихме детската градина. И те там изучават, оттам, от детската градина започва всичко. И ако там няма го това звено, което да може да... Ако там се изпусне, става каквото се случва по принцип, наистина, реално в момента. Целим оттам да започне всичко. Цялата промяна, тя е в нас и ние трябва да я покажем. Ще организираме много скоро и благотворителни концерти и всякакви инициативи, които да допринесат за съхраняването и запазването на нашите традиции и фолклор. Идеята за фондацията стартира като личен блог преди няколко години. Потопени в магията на българския фолклор, в музиката и танците на Жеравна, Рожен и Гела, организаторите разрастват в фондация и продължават с още инициативи и през 2019 година.